Здравейте, пиленца, аз съм Батко и ще ви говоря сладко-сладко. Днес сме се събрали да коментираме едно от най-великите културни постижения на българския народ. Песен, утвърдила се в менталитета, определящ българина. Песен, която човек може да чуе вървящ по улиците, на сватба или на обикновено домашно всъщност. Мамка му това трябва да бъде изрязано. Няма значение, няма да го изрежа. Господин Калайджиев е предоставил великолепният текст и сега ще го прочета, преди да го анализирам подробно. Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен. Тук при стария Терген всяка вечер е харем. Я елате, пиленце, при Батко, да ми пеете сладко, сладко. Къде си, Батко? Къде си, Батко? Да ти пеем сладко, сладко. Не е лесно да си мъж в този свят на шири длъж, но пък стане ли играта? Качвам ги на луната. И вече старият Терген няма никакъв проблем. Всички птички са в кафеза и не могат да излязат. Сега, нека да започнем още от самото начало. Ще разгледаме всеки елемент сам за себе си и после в контекста на цялата песен. Не искам аз да съм самотен, гладен, беден и бездомен. Тук можем да видим как господин Калайджиев директно прави препратка към пирамидата на Ейбрахам Маслоу. Виждаме как се засягат някои от физиологичните нужди, като храната, някои от стълба на сигурността, като бездомността, като бедността и принадлежността. Относно самотността става въпрос тук. Тук при стария Терген всяка вечер е харем. Тук се подчертава свободата на това човек да не спази традиционната патриархална ценност на семейството, да остане ерген и купона, който идва с това нещо. Тук се показва една дуалистична представа за какво означава да си ерген. Първата, той изявява своето желание, че той не иска да бъде самотен, гладен, беден и бездомен. Нещо, което самото му желание да не бъде такъв показва, че той се чувства, че е. И втората половина, където той изразява своето щастие от това, че тук при него всяка вечер е харем, всяка вечер е щастие и удоволствие. Я елате, пиленце, при Батко, да ми пеете сладко, сладко. Тук той се обръща към индивидите, които са неизвестни за нас, предполагаемо в женски пол, като пиленца. Както можем да видим, пилетата, те са малки, те са беззащитни и те показват, може би, поне според мен, той не отглежда пиленца на село, има в предвид нещо друго тук. Това е моята скромна хипотеза. Може би отивам твърде надалеч тук, не съм сигурен, но ще си позволя да бъда толкова смел в случая. Като пилето, като птица, символизира свободата само по себе си, но в този контекст то символизира една крехкост, слабост, беззащитност и дори наивност. Като нашият лирически говорител ги приканва те да дойдат при него, като им обещава сладко пеене. Отговорът на пиленцата в съответствие: къде си, Батко? Къде си, Батко? Да ти пеем сладко, сладко. Тук те изразяват ответното желание да го видят, търсейки го, за да могат да му доставят удоволствието от пеенето сладко. Втория куплет продължава: не е лесно да си мъж в този свят на шири длъж. Тук в началото на куплета се утвърждават мъжките ценности и авторът казва, че не е лесно те да се поддържат в този голям свят, в този свят на изкушения, в този свят на трудности и лишения. В този голям свят не е лесно човек да остане мъж в традиционния смисъл на думата. Но пък стане ли играта, качвам ги на луната, тук показва, че ако нещата се получат между него и евентуалните пиленца, вероятно, само предполагам, разбира се, то тогава той им доставя удоволствие, което е отвъд този свят. После все пак се повтаря припева, където
показва как той отново ги приканва. И вече се забелязва как имаме прогресия. В началото той казва, че не иска да бъде самотен. Във вторият, че той признава, че не е лесно да си мъж. И в третият, вече е решил проблемите си. И вече старият Ерген няма никакъв проблем. Всички птички са в кафеза и не могат да излязат. Тук се подчертава загубата на свободата от страна на птичките. И те вече не могат да излязат. Тоест, те вече са в неговия капан. Сега, дали тази песен казва, че господин Калайджиев иска да има малки момиченца в мазето си и че това е пътят към щастието според него? Вероятно, но има и друго съобщение в този текст. Той показва колко опасни са тези хора. В днешно време виждаме в YouTube, дори самите инфлуенсъри напоследък, големи, не чак толкова големи, как са изобличавани за проблеми подобни с този, който Милко Калайджиев показва. Той го показва по един лек и забавен начин, но същевременно и не скрива жестоката действителност. Това е една песен, която човек трябва да си пусне отново, да си припомни за нейният смисъл и да пине по едно. Хубава вечер!